Здравейте! И днес ще се опитаме да направим някои неща с Сфинкс. Добре, влизаме в първата игра. Ето ни. И ето ни. Как мраза Кит! Защото и трябваше да е тук. Добре, нека да вземем една тези. Добре. Активираме гаджета, за да може да пребием следващия. Ударих някой. Ау, така се взима. Може би. Ауч. Това заболя. И да, аз съм от тези гадните, които просто ще имат с някакъв друг. Да. Да, тук минаваме и чакаме да видим кой ще замразим. Не можах. Ау! Това заболя. Добре, не е толкова зле. Влизаме в още една игра. Тук нищо не звучи по-добре. Някой ми го взели, бе. Кордилиас! Тук се минаваме с некака. Ядосан се. Ауч! Разбира се, че Стю е там. Мистер Пи е там. Умирам! Май замразях, ама умрях. Още малко. Ето ни в още една уникална игра. Добре, сега взимаме ето това. Взимаме го. Казах, че го взимаме. Добре. Търсим тук за някой, който да пребием.